Здравейте хора, аз съм Спарки Бу, тук с мене. Бързи Бу! И аз така почнах да снимам. Газ Поридо. Аз знам, че е много трудно. О! Да, трудно. Еми... Just Jesus. Здравейте хора! Да, имам 308 фърста, да. И 2 ще правя почти 2000 чистове. Тадам! Съм Шишко, идваш. Мали. Хора, що нещо няма лайкове, нещо... Никакви лайкове няма. Да, променяме си имената на 100 секунди. Бошке е къв човек. Не, сега. Какво? Какво за мен? Пусна ли си спидхака, бе? Къв ти спидхак, бе? Никъв. Добре, това ще пролича. А ти да не си пуснал някакъв спидхак, бе? Ще репортна? Свършено с мен. Ти само репортваш и ме мислиш, че като съм с дебедиста, ще ме репортваш, Бошке. Добре, що ми искаш? Ама, защо ти... Да, аз като влизам с един друг мой акаунт, нали? Не мой де, от интернет го намерих, ама е свободен. Като го намерих и той вика, ти не си, ти хакна ми това, хакна ми онова. И после като му звънка по скайп, той ми се прави на някакъв много притеснен, все едно, не знам какво. Все едно... Какво? Колко секунди? 100 по-скоро. Колко секунди? 17 секунди? 100 по-скоро, бе. Добре, кажи колко са твоите. Да, 17,86. Вау, 17,92. Мале. И аз почти съм 36. Грешка, мой човек. И ядеш солети. Защото знам, че мога. Каква е тази кощащина, бе? Коя бе? Заради тебе няма да мога да си взема чиса, да ни гаден. И да пускам песни от YouTube, деца български. Ще те хвана за авторско право. Затова ще пусна някоя от малко поджава. Аз съм пуснал албума с таковата. О май гад! Това мисля, че беше бък. Така аз пия сок, който е фреш, нектар, априкот. Не ти трябва да знаеш какво е априкот. Като снимаш нето ти е разкошен направо. Нета? Честито. Не ти крашва. Басе. Еми като пия сок. Глей бе, аз чакам ти на ме. Какво? Какво? Шарено. Ти чакам ли? Какво правиш, бе, човек, бе? Боже, този човек не знае маповете.
Не, че ти ги знаеш всичките. Баси, мама. No cancer. Финишнах по-добре от тебе. Финишнах по-добре от тебе. Аз ще ви направя една почивка. От колко минути? Ало? Ало? Какво стана този човек, бе? Реално ще караме без него. Така, добре хора, тъй като той ще прави почивка, аз искам да отида да си тъпвам фърстове. И това няма да откажа на дизайната да минам. Остане 12 човека. Само да сложа една команда. Да умря. Така се пиша. И да ходим във ванилата. Никакъв шанс да взема фърст. What? Добре, явно трябваше да си заглуша и микрофона. Ела в ванила 1, ще трупаме. Играеш на си нещо ванила. И хора, тема, знам, че сте печели от 1000 такива мишки, ама не знам как да ги направя по-бързо, ако... Братерин. Дай. Let's go. И те да те лъчна. Да не виждате и двамата. Его човека, его тук. Дай. Врут. Дай, засилка. Давай. Скочвай. Дай, човек, ще вземаш фърста. Щях. Да, ще. Давай! Мале, глейте, той си пропиля шансовете за този разкошен фърст. Преразкошен. Чак преразкошен. Ще да изпревариш. Давай! Давай, бе, виж, може ще ти строят. Ко? Чай да си дръпна в главна. Тока ми свърши. Така, деца, нека да ви научим какво ще прави с една кутия. Ако компютърът ви не е наред, просто му отжуснете една в кутията или просто направете това. Аз също даже може да кача някой клип на League of Legends. Да видите какъв голям нот съм. По-голям Мале. Виж ли какво съм про, бе? Не знам откъде се минава. Айде, бе, падайте. Така, бутайте. Не, бе, какъв то шаман? Взехме фърст. Бутанга! Ей, приятели, вижте, постигам 40 левел. Аре, бе.
О, боса БГ се е облекала с тяхто. А колко струва неговата козинка? Айде аз сложих лоч. Да бе, това е 0% възможно. Та Мирослава как? Не, това ако не е спидхак, не знам какво е. Я да видя Анореалчето да гледа. Дойде. 2 сабскрайбъра. Започва се. Ама аз ще създам моя артист. Това може би ще го напуснем. Имам 10 20 двойки. Много бавно страшно. И аз. Училището, хора, искам да ви кажа, че почвам на училище и такова. Аз няма да мога да качвам много. Мислиш, че аз ще мога да качвам? Аз ще имам повече време, защото нали сме Аз ще имам по 6-7 часа на ден. училище? Аз ще съм и на занималния, ще да удължава. Двойка! Той дядо дава ли двойки за шестици? Господин детко ми да. Бум, 20 селфита. О, великите 69 селфита. О, бум, и аз имам с 20 селфита. Панталонки. Така ще ти направя. Къде ги намери? Там Available Rewards, втората колонка. Гащи ли са? Не знам какво е. Ако е друго, не ме съдете. Не знам какво са. Къде е козинката на боса БГ? Много скъпо. Ма всъщност Я, колко чини. Скъпо си 6000. О, изи бизи. Дедото фърля топките. Помощ! Дай! Неутрон се... Zoom BG. The Reports BG. The Reports BG. Има така племе. The Reports BG. Това е смисъл, какво се прави тук? Трябва то шама да ни издигне. Матос. Ах, тоя. Шибаняче. Бас тъпия шаман е тоя, бе. Умрял ли съм? Да. Не, ако това не е умен шаман, ако това е умен шаман, да съм трамвай с гуми. Само, гледай, опитва се да ни заключи в клетка. Айде. Не да джампваш. На чиза. Качай, дай! Браво. Колко време снимам? Я кажи нещо. Нещо. Аз снимам от 15 минути. Ясно, че... First trick! First трънкай. Имах шанс, бе. Ето, лупчето. Да фаса капунка. Що заживи само Мирославанка?
Как се качва на... Не, аз с балончета. Нещо ми става, аз от Ние тримцата се качихме бързо. Бе, какво ми става, бе? Тук с един спидхак. Дрррррр. Cheat engine. Честит рожден ден. Аз съм това знам, че има едни бъгове. Това е на Survival, искаш ли? Да или не? Така? Много тихо те чувам. Не знам що. Чакай малко. Я кажи нещо. Нищо. Така, по-добре. Чай аз да намаля музиката, че е много стилна. Аз не съм пуснал. Ти къде си? Survivor. Почна ли да играеш? Пуснах песента на Dead Bunny Газа я използва. Просто моята яка. Как прави трипъл спаун, бе? Ще трипъл спаун. Дабъл спаун как се правеше? Това, което искаш, но и което искаш пак. Аз мисля да речем, ако искам такива две стрелкички да сложа, цъкам върху стрелкичките, но и пак цъкам върху стрелкичките, така ли? Не. Например, стопките. 2 на 2 цъкаш. 2 на 2. Много благодаря. Колко минути мислиш да е клипа? Половин час. Това е тази тъпа козинка, бе, пас. Коя? Жълтата ли? Не бе, тая, нали знаеш където е козинката на боса БГ? Там даваш най-долу и там от най-долу в най-вляво, не първата отгоре. В смисъл, нали, ти даваш там от най-лята колонка и ще трябва да видиш една така цветна, подобна на зайче. В лята колонка. От козина. Най-долу. Хайде остави. За най-добре.
Айде! Айде да се маха! Няма го. Ама шамана, Саша ми Дям. Ще нацунка. Ай! Не. На кой бе шамане? Има ли сирене? Не. Аз знам къде няма да се падна. Тук. Глей. Аха, нямало. Кът въркулак. И да има прави на муска. Полегна. Оп. То ми пише някаква Мария, яка мишка си. Си. Леле, про шамана. Кажи да ни прати линк за чанала ни. След малко. Да спукне балона, ще се бъда така. Леко бе, човек. Тапи хора, бе. Мале, да те прекъсна докато снимаш. Три 6 левел съм. Тук ми. Маса и манте в ютубе. Ти пресегни към ченали. Я тая Мария да я видя. Мария пихтия. А не струва тая Мария. Яка мишка си ми се плези. В какъв смисъл яка мишка си се плези? В смисъл... Това шоколад ли е? Къде е? Шоколад. Шоколад, ванилия, фамилия. Ябълка. Къде? О,
Къде? Кое бе? Не, аз викам на тая. Айде! Без балони. Без балони в залата. Добре, на тебе ти давам. Не, заслужа. Аре бе, що нямам спейс? Махнаха мипа. Що? М, Баси простаците са. Всички килваха с мип. За по-лесно. Какво? Ей, това, кажи ми, не беше ли хак? При Като мен че се ли беше? телепортна. И при мен. Така хора, може да напишете в коментарите Митко Пара дали е хак. Как го е? Чист хак е! Няма къв да е! Не е хак. Видя се на клипа ми. Не, хак е, няма да ви дам чист. Да не ме цепиш. Опа. Така. Аре бе, гадняр! Фу. Еми, какво? Що ми помете? Аз тук си пиша. Аз не знаех къде си. Къде си? Изобщо не те гледах. Аз толкова те му ще шефи. Това ниво до някъде ще бъде изи. Клипа е станал 28 минути. Не има се. Бум. Беше близко да се отиде. Така, мисля, почти вече са към точно 30 минути и мисля да спираме клипа. Да правим аутрото. Да, аре. Ако клипа ви е харесал, може да лайкнете клиповете, да
Чакай, телепортни се, чакай малко. Телепортни се. Ако клипа ви е харесал... Чай малко, бе. Давай. Чакай, бе, ела тук. Спри! Така, аре сега говори. Ако клипа ви е харесал, може да го лайкнете, да коментирате и разбира се, може да се абонирате. Subscribe. Мама ти дева. Бания от Рума. На нищо. Чакай малко. Минута и половина аутро. Е, така ли е? Да, ама с наклонена. Вашето записване е било под наблюдение. Ябанът са. На. Еми... Чакай да пробвам дабъл спауна. Не съм шо. Дабъл спауна не работи, трябва да си на Divine Mode. Еми да, хора. Надявам се, какво ви хареса, знам, че го казвам за втори път. Искам просто да кажа едно чао ви до много време. Може да пуснем някой клип, който ще бъде така информативен, кога ще можем да качваме. Да, еми да, аз спирам. Чао.